Стиви? Не ти, Таби. Кой дойде? Нелсън ли дойде тук? Стиви, ела, мамо. Стиви, ела, миличък, ела. Аз съм. Стиви, аз съм, мамо. Аз съм. Аз ли съм, мамо? Стиви? Да, мамо. Да, мамо, да. Да, мили. Хайде, мили, мамо. Да, мама. Стиви, къде си се наместил ти, мамо? Къде, мама? Красавец. Красавец. Ау! Ау! Стиви! Къде си се наместил, мамо ти? Ела тук навънка, ела. Стиви! Стиви, ела, мама, навън. Искаш ли навън? Душичка. Хайде, няма ли да дойдеш навънка? Ела, моята момче, ела, красавица. Ела, Стиви? Оп! Какво правиш, бе? Какво се бори? Какво? Чакай! Ела тук. Стиви! Стиви, ела, хоп! Хоп, мама, ела! Ела! Ела е тук, моето момче, ела! Стиви! Ела, мамо, хайде, ела! Ела, хоп! Браво, мамо! Браво, моето момче! Да, красавец мой! Да, ела! Ела сега на балкона да гледаш, мамо! Хопа! Я виж тук! На твоето легло, мамо! Да! Не ти ли е любимото? Ела на другото. Хоп! Ей тук обичаш ти. Ей тук, при манджата. Стиви? Стиви? Ти пак ли си гладен, мамо? Пак ли ще папа, момченцето? Пак ли си папа хубавец? Да, мама. Виж как блести слънцето, тук ще се печеш.